Ако използваш активни съставки и не си много сигурна дали кожата ти се изчиства или получаваш реакция, то това видео е за теб. Кожата се чисти при употреба на активни съставки от типа на ретинол, третиноиди, витамин С, както и алфа-хидрокси и бета-хидроксикиселините. Не са изчистващи обикновените растителни базови масла, с изключение на рициновото. Но то може да предизвика още пъпки, защото е дълбоко почистващо и изкарва всички нечистоти от порите навън, което в последствие дава резултат на още повече пъпки, отколкото сте имали преди това. Ще разберете почти веднага, защото ще имате пламнало червено лице или ще има малко по-забавена реакция, която ще се прояви до 24 часа. Докато при изчистване на кожата процесът е от 2-3 дни до седмици, а понякога месеци. Както е примерно при ретинола, който дава резултат чак след 2-3 месеца. При кожа, която се изчиства, се забелязват малки ситни пъпчици, които са без червенина. Такива, които не са болезнени и нямат нужда от стискане. Може да се появят и милиуми или корички, които зарастват много бързо и не оставят белези след това. Когато получавате реакция, се появяват множество пъпки на абсолютно чиста кожа. Умножават се и не минават дори и когато смените продукта. Така че дори да имате минимално съмнение, че кожата ви получава някакъв вид реакция, най-добре е веднага да спрете продукта или активната съставка, която използвате, и да се консултирате с дерматолог.